Ами спокойно и към следващите герои в предаването ни днес. Те имат 4 деца, живели са в почти цяла Европа, но са родени в Русия. Днес живеят в българското село Полски Сеновец, гледат котки, кучета, зайци, прасета и обожават България. За руснаците, които никога не обличат пуловери, разказват сега Василена Гръбчева и оператора Димитър Василев. Анелия, Иля, Ксения, Женя, Евгений, Илина. Ксения и Евгений са родени в Русия, но преди 10 месеца избират да живеят в България. Много обикаляхме. Финландия, Испания, Чехия, Гърция. Почти купихме къща в Испания. Почти купили дом в Испания. Случайно попаднахме на морето в България и решихме да попътуваме из страната. И когато дойдохме в това село, се случи истинско вълшебство. Избират България заради природата, близкия език и култура. Купуват къща през 2014-та, ремонтират я и 4 години по-късно тя е техен дом. Дойдох в тази къща и разбрах, че това е моят дом. Разходих се по поляните и около мен летяха пеперуди. Беше истинско вълшебство. Тук се чувствам по друг начин. Човекът, който съм аз сега, няма нищо общо с човекът преди години в Москва. Тук съм много по-щастлива. Сушни в саду даже шорохи. Все здесь замерло до утра. Если б знали вы. Заедно са почти 10 години. Тя е хомеопат, а той инженер. Имат 4 деца, които се обучават вкъщи. Децата учат дистанционно в Москва. Тоест, с тях се занимавам аз, после онлайн взимат изпитите. При нас има определена свобода. Не е нужно да се придържаме строго към програмата и затова можем да се съсредоточим върху нещата, които се харесват на децата. Даня, например, се увлича по палеонтология. Задълбочено изучава древна история. Аз самичка съм я правила. Обичам да шия, пея, чета, да уча. Какво знаеш на български? Здравей! Чао! Котка! Куче! Искам да съм фермер, да пътешествам. Тази година за първи път бях с урвакарче. Събрах си 30 лева. Стани ме, стани нине, нине господине. Ходим на тренировки по тенис. В България има всичко, което ми трябва, за да бъда щастлив. Това не е репетирано. Всички участвахме в рисуването, но Илюша е по оформлението. Харесва ли ти тук? Да. Да, много. Всичко ми харесва. Селото, България. Това е нашата котка. Малко деца, малко проблеми. Много деца, много проблеми. Винаги ли сте искали да имате много деца? Определено не, но така се получи. Но не съжаляваме, понеже всяко дете е такъв емоционален урок, който не можеш да разбереш, докато не го преживееш. Ако нямахме деца, нямаше да сме тук и да имаме дом. Това е най-малкото дете. Взели сме го за Golden Retriever, но за сега се съмняваме. Посмотрим. Ще видим като порасне. Ние сме с пуловери, а вие по къси ръкави и не ви ли е студено? Не, всички ни питат, калявате ли се. Не го правим, за да се каляваме. Ние просто не мръзнем. Нашите деца могат да ходят боси по снега. Специално за вас пуснахме отоплението. Децата ни в това време могат да се разхождат леко облечени, защото сърцата им са горещи. Имате ли намерение да оставате тук за дълго време? Да, иска ни се. Мисля, че това е домът, в който искам да остарея. Да идват при мен внуците. Тук хората ни посрещнаха много добре. Много добро семейство са тия с четирите деца, които са контактуват вече с населението, ходят кафенците.
Освен семейство Смислови, полски Сеновец има и други чужденци. Около 20 на семейства англичани, 5 семейства руснаци, 4 семейства италианци. Ако трябва да опиша България, тя е слънце, България е рози, планини, гори, море. С две думи, България е хармония и спокойствие. Наша голямка. Това е голямото ни куче, лабрадор. Лабрадор. Да, да, кто хороший мальчик. Хорошо, сидеть. Заповядайте, скъпи гости. Това е нашата ферма. В Русия не сме имали животни. За пръв път ни. Отглеждаме и прасенца. Това е Север, а там е Роза. Девочка Роза. Они те са много нечистоплътни. Роза, къде е моето момиче? Ела тук. Радват се, като ни виждат, държат се като кучета. Махат опашки, даже понякога разбират команди. Роза се е омазала, може и камерата да омаже. Нашата екскурзия към края си. Елате отново при нас. Немножко узнали о нашей жизни. Не видяхте всичко, но дано ви е харесало. Приехали, спасибо за внимание. Приезжайте к нам еще. Всего доброго. Чао. Засъбуди се, Василена Гръбчева.